И здравейте, днес ще ви покажа машина за евент. Форум. Първо взимаме телевизор. И правим така. С PHP ми лага, BB. докато снимам. Но чакайте да намеря между другото Free Forum на... И слагате разпределител. Нещо такова. Така. И от тук си правите форума. Трябва да се регистрирате. Регистрирате се. Така, примерно. В хора няма сега. Регистрирате си, то форумът ви стана. Така. Сега. Това е, но... като се регистрирате, форумът ви се получава. Сайтът ще го има в описанието. Значи регистрирате се и форумът ви се получава. Можете да си правите групи от user groups. И това виждате, дропърът ни се получава за евенти. И така само ще щракате минутката или така. Имаше такива неща. И това е от мен за евент машината. Чао!